Здравейте, вие сте отново с подкаста ни Първо темпо. Днес, за разлика от предните пъти, ще имаме доста по-различен формат и гостите вместо един ще бъдат трима. Това са Радослав Арсов, Николай Иванов и Петър Дочев. След като в края на май беше обявено, че Силвано Пранди остава треньор на националния отбор мъже, Николай Желязков ще бъде негов помощник. В началото, всъщност, сякаш не беше достатъчно ясно дали ще бъде на лице треньорски дует, каквито има примери в футбола, да речем, или ще има класическия вариант треньор и помощник. Смята ли, че това беше най-удачният вариант? Моето мнение е следното. Аз смятам, че сега беше момента. Първото нещо трябва да кажем, че Силвано Пранди е един от специалистите, който не се нуждае от реклама. Много е дал на българския волейбол Силвано Пранди, но аз смятам, че времето, което ние не може да го спрем, беше, че трябваше след тази олимпийска квалификация Българска федерация волейбол да вземе друг курс с назначаването на по-млад треньор, на който да се даде възможност да работи в по-дълъг период от време. Аз смятам, че Желязков има абсолютно всички качества и достоинства да бъде и смятам, че трябваше по-скоро да бъде назначен за старши треньор на този отбор и той да си поеме нещата за един олимпийски цикъл. Всеки един треньор трябва да разполага с период от време, за да може да покаже себе си и в крайна сметка да вкара отбора в една посока, в която той смята, че е правилно. Може би, без да подценявам способностите на Ники Желязков, мисля, че това, което Пранди направи за този кратък период от време, в който, така да се каже, поде за втори път българския национален отбор, беше доста сериозна крачка наистина в помладяването на отбора. И от тази гледна точка смятам, че трябваше, въпреки възрастта и опита, който има, без да подценяваме нито години, нито възможности, да продължи това, което започна. Може би сега трудно ми е да кажа дали от тук нататък трябва да е един олимпийски цикъл за 4 години, но със сигурност това, което започна, трябва да го довърши. Смятам, че това, което направи Федерацията, по-скоро е добър ход. По-скоро подкрепям тезата на Ники, че за мен Николай Желязков е абсолютно готов и подготвен треньор да поеме националния отбор. Смятам, че смяната трябваше да стане точно сега. По никакъв начин не мога да разбера и да се съглася, имам право на мнение, на позиция, този дует, който беше създаден, според мен е някакси по-скоро изкуствено, защото смятам, че, както Ники каза, даже не си позволявам да коментирам качествата на един треньор като Силвано Пранди, но според мен неговото време в националния отбор изтече. Защо? Аз имам малко по-различна гледна точка, защото аз винаги гледам резултатите на един отбор. Когато има резултати, треньора трябва да продължи в проекта. Когато няма резултати, трябва да се търси някаква промяна. Още повече, когато сме в нов олимпийски цикъл. Това за мен е единствено нещо показва, че Българска федерация на волейбол няма доверие на Николай Желязков да води този отбор, а според мен той доказа с времето, че е един от треньорите, които трябва да води националния отбор. Треньорите за юношеските и на девическите формации. Там в началото на годината бяха обявени, пак повтарям, тъй наречените конкурси, но в последствие няколко месеца по-късно просто бяха обявени треньорските назначения на различните отбори при юношите и девойките, като публично не се опомести информация каква са били останалите кандидатури, как е направена пресявката и какви са били критериите.
Какво е вашето мнение по този въпрос и не трябваше ли всъщност целият този процес да се изпипа по някакъв начин и да бъде всъщност по-прозрачен? Не разбрах как се прави конкурс, защото като има един конкурс, трябва на този конкурс да бъдат поканени тези треньори, да представят своя план и своята идея и своята визия за дадения национален отбор или дадената гарнитура, и след което да бъде направено пресяване и те да поставят точните ясни критерии по какъв начин те ще изберат тези национални треньори на дадените гарнитури. Аз за такова нещо не видях, не чух, не прочетох. След като беше ясно, че ще има общо събрание и това ще се проведе март месец, аз лично не виждах някакъв смисъл от това афиширане на така нареченото ново, старо ръководство, както искате го разбирайте, за обявяване на някакви конкурси и така нататък. Според мен всичкото това нещо трябваше да се разиграе, когато вече има избрано ново ръководство с нов управителен съвет, с нови комисии, тези комисии да пуснат ясни критерии, както каза Радо. И на базата на тези ясни критерии, вече след като е направен избора и е легитимирана новата федерация, тя да почне да си структурира нещата едно по едно. Не може, примерно, когато е имало стара федерация, тя да започне някакъв конкурс или, примерно, се подават някакви документи при някакви хора, които може би вече не са в федерацията. Когато става въпрос за конкурси, когато става въпрос за една комисия, държа да подчертая комисия, която трябва да създава критериите, която трябва да подбира кандидатите и така нататък, това е голяма отговорност и е нещо, което наистина се направи, може би с една идеална идея. Но когато в тази комисия аз лично не видях критерии, а просто едни хора, които са събрани, за да спуснат някакви имена към управителен съвет, който вече той трябва да е готов да ги гласува. Това, което забелязвам аз, за съжаление, дано да греша, че така нареченото създадено ръководство е разделено на две клубни принадлежности. Смятам, че всичките много добре знаем за какво става въпрос. Единият е в женското направление, а другия е в мъжкото направление. Разпространи се идеята, че трябва да има треньорски надзор от горе надолу, което в известен смисъл има логика, но въпросът е дали този надзор трябва да бъде пълен и съответно отборите да се готвят под единна система, която да позволява директно прехвърляне на кадри от една формация в друга. В никакъв случай не мога да се съглася, че всичко трябва да е по такъв начин направено, че каквото ти кажа, това ще правиш. Или надзор. Какво значи надзор? Да, посока трябва да има, да, трябва да се следва една единна идея, когато се готвят състезатели, защото в крайна сметка тези състезатели след една подготовка и преминаване през определените възрасти трябва да отидат достатъчно добре подготвени и да влязат в представителните отбори мъже и жени. Ако дадена федерация или, примерно, треньорска школа изповядва една доктрина и, примерно, треньорите се подготвят по един начин, аз смятам, че няма да има нужда от такъв надзор, така да го кажем, или някакво попечителство или някакви такива неща. Какво имам предвид? Значи всички треньори ще са наясно какви са критериите, какви са изискванията. Но тъй като в България това нещо все още го няма, нали, новата власт иска много нови неща да направи, може би едно и това от тях. Трябва да има едно надграждане, едно дебатиране, може да има, може би, различни мнения, различни виждания за
визия и зададена перспектива, за да може след едни такива дебати, може би да се получат някакви по-конструктивни резултати на финала. Защото ако едно нещо е спуснато, както каза Петър, само просто да бъде спуснато и отдолу да се каже, вие изпълнявайте това, както трябва да се изпълнява, харесва ви, не ви харесва, това е положението, това е най-правилното, според мен съм много далече от истината. Формата при мъжете през идния сезон ще бъде от 2 осмици, които ще се сформират след 4 предварителни турнира, след което двете осмици ще играят, във всяко от осмиците ще се играе всеки срещу всеки, а в плейофите ще участват първите 6 отбора от първата осмица, а останалите 2 отбора ще се определят от допълнителен бараж на кръст между 7 и 8 от първата осмица, съответно втория и първия от втората осмица. Един мой коментар, който надрасках съвсем така набързичко, го бях така го написал. Първа осмица, втора осмица и трета десятка, нали, за качествен продукт. Защото е много важно сега, нали, да акцентираме продукт. Ние правим продукт. Нали, какво правим? Ние правим продукт. Това нещо, което се направи, всичко друго може да се каже, но не е и продукт. И ми се струва, че спокойно вече може да елиминираме името Суперлига. Защото това няма нищо общо с супер ниво и Суперлига. Аз лично смятам, че много от хората живеят за заблуждение. Живеят за заблуждение, че по този начин ще направят качествен продукт. Първото и основно нещо, трябва да тръгнем от там, че България не разполага с толкова много волейболисти. Говоря за ниво Суперлига. Качествени волейболисти. Когато имаш набор от състезатели, когато имаш качество, може и 20 отбора да включиш в лигата. Но при положение, че ние сме с толкова оскъдно количество на състезатели, бих казал и качествени и опитни, това е едно излишно пренапомпване на количеството отбори, които ще играят така наречената лига. И не на последно място, когато един директор на клуб започва да промотира своя продукт и своя отбор с оглед на привличане на спонсори, той отива и казва, слушайте сега, ние можем да предложим толкова време за реклама, ще има толкова и толкова мачове в програмата на национална телевизия. Ще може да ви се поставят флайери, ще може да се видят спонсори и за това ви молим да помогнете на нас. Кажете ми в този формат, кой от отборите, изключая, айде да кажем, първите 5 или 6 отбора, които със сигурност може да отиде и това нещо да го предложи на своите рекламодатели. Абсолютно всеки един от там насетне, от 7, 8, 9 и така нататък надолу, това нещо не може да го обещае. Изключително трудно се печелят спонсори, защото ти не можеш да си защитиш тезата и предлагането на това, което можеш да им дадеш като реклама. Иновациите са много хубаво нещо. Когато си подготвен за това нещо, когато имаш ресурса, когато имаш възможностите, но тук в общи линии се получи малко и тропнаха с колце и се прегърнаха накрая господата ръководители в Лигата и в Българската федерация. Всички са много доволни. А какво всъщност се случва? Създаде се един формат на Лигата, който може би е първия по себе си в световната история на волейбола. Изключително разводнен, пълно безумие, правиш турнири за първа осмица и изведнъж играят от втората осмица отбори, които могат да станат шампиони. Какъв е тогава смисъл да правиш първа осмица? Абсолютно никакъв смисъл няма. Остани 16 отбора. Второ, както казаха моите колеги до сега, няма въобще две думи тук да се кажат дори за маркетинга. Колко зали от тези 16 отбора отговарят за провеждането на матч от Суперлигата, както каза Ники. Ако така аз направих моя ресърч, според мен в днешния ден има не повече от 5 зали или 6 с новата да речем на Левски, която ще започнат да играят, които отговарят на критериите да играеш Суперлига.
тук се получава един момент, в който едва ли не количеството ще прави качеството. Значи, когато говорим за количество, ние говорим за подрастващи деца, които се учат на волейбол и оттам да извадиш качеството. Обаче, когато говорим за един краен продукт на мъжко и женско първенство, в никакъв случай не мога да говорим, че количеството прави качество. И не на последно място, така от времето, което съм изкарал в българския шампионат, смятам, че един оптимален вариант за това, което имаме като ресурсно състезатели, оптимален вариант са 10 отбора в А група и естествено трябва да има Б. Последните, може би, 3 или 4 години, когато бяха 12 отбора, се забелязваше една тенденция, че последните два отбора издишат тотално. Значи, те приключват първенството с разменена победа на последния и предпоследния и събират между 3 и 5 точки. Това иска явно да покаже, че и 12 отбора са ни много. И за да могат всичките тези неща да се случат, които и коментираме, да бъдат в полза на състезателите и на продукта, мисля, че е крайно време да се направят приоритетни спортове за една държава. И колкото и нескромно да звучи, смятам, че за България волейбол спокойно може да е приоритетен спорт, който да се развива и в който да се инвестира.